Имаше ли някакъв смисъл от първия ви протест и промени ли се нещо? Не, имаше, разбира се, смисъл. Нали скараха полицаите да проверяват гастарбайтерите? Издараха европейска заповед за арест. Това малко ли? Специално колегите ви в София искат конкретна оставка на конкретен съдия. Това ли е начинът да се реши? Значи не мисля, че това е. Изобщо не мисля, че това е начинът. Просто това са искане на колегите от София. Всеки може да иска каквото си иска. Аз като цяло, поне имам правото да говоря от името на няколко мотористи в Бургас. Искам най-малко човешко отношение по улиците към нас, нищо повече. Човешкото е най-елементарното, защото всеки един от нас има семейство, деца, много близки, работи някаква работа, дали е добър в нея или не. Ние сме също част от движението. И както ние зачитаме автомобилистите, така те трябва да зачитат нас. Не изключвам факта, че има много неправилно каращи, да го кажем, мотористи. Така, има и много неправилно каращи автомобилисти. Но ако почнем взаимно да си обръщаме внимание и да бъдем добри един към друг, да се стараем, мисля, че ще има някакъв ефект. Има една страхотна приказка. Когато се кача на мотора, се чувствам като летец на пилот, на самолет-изтребител, който е във вражеска територия. Трябва да се пазиш от всеки друг. Така се чувстваме и ние. В общи дни очите са винаги на 12. Има агресия, състезават с нас, не знам защо се състезават, при условие, че няма автомобил, който да може да се състезава с кола. Това са безмислени гонки. Абсолютно безмислени. За съжаление, има хора с комплекси, които се опитват по някакъв начин да ги избиват.